Здравейте, здравейте хора в новият епизод на Brawl Stars. Предния не видях колко гледания е гледал, колко гледания е имал, но се тая. Тук до мен е Алексир БГ или Алекс, аз си му викам така. Линк за неговия канал долу в описанието, гледайте неговия клип. Ние снимахме клип за него, снимахме го 2 пъти и сега този го снимаме за втори път. Но, какво да се прави? Алекс, кажи едно здравей. Здравейте. И нека започваме Ranked Mode. Гледайте му клипчетата, лайк, абониране, правите там, шервате, да стигне до повече хора, за да се гледа и да има хора, които искат да гледат абонати. Супер абонати! Ще ми копират над канала. Супер абонати! Нищо не са такова, бе. Нищо не се напишайте. Защото нищо. Не знам. Давай. Какво? Чакай, бе, не съм пикнал ли, бе? Майко, аз мисля, че съм пикнал. Така, хора, защото ще цъкаме ранка, както моя. Първо трябва да гледате моето видео, за да разберете какво става. Малко трудно стане това, ама. Защото аз моето ще го кача или днеска, или утре, докато съм в България трябва. И значи, когато излезе в събота неделя, още тогава ще. Между това, аз днеска хора, сега ще кажа в неговия канал, няма да мога да кача видео в самата събота. Значи, едно видео ще има в събота и неделя, няма да са две, защото принципно те определите в момента не е точно. Няма да разберат за какво говоря, защото аз в момента само снимам видеа в събота и неделя, защото тогава ми най-пречно добре. Снимал съм видеа и някакви други. Моля, то с как не изгаби. Първо взеха, бе. Честно гледаш. Добре, продължавай, какво ще казваш? Давай да разсваш. О, не. Бат Давай, рандъм. човек, трябва да... Бат рандъм. Не ми кажа. Какво прави това, бе? Не знам. Има на някакви посоки, брата. Виж го. Айде сега посока. Не, бе, къде отива? Чакай, Къде отиде? Да, браво, бе. Аз мисля, че... Един удар. Майко мила. Един удар. Добре. Браво. Хора, ние малко тук. Аз се полегавих, умрях. Защото помните, преди 2 месеца бях на 400 купи близо. А сега съм 10 700. 10 000 купи вдигнахме за месец-2. Тук се стана много гадно, защото мене ме заобикаля. Сандвич. Браво, Алекс. Така се обръща. Никога не се предавайте. Само той ще ви кажа. Така. Може да напишете в коментарите какъв е любимия бролер. И дали искате още такива видеа. И какви игри искате, защото аз имам много. И може, примерно, Алекс, искаш ли някой път да направим на Hello Neighbor? Аз имам играта, само трябва да дойдеш мене. Защо? Аз само Brawl Stars. Между другото, хора, сега разбрах, че аз изтеглих Fortnite на телефон. Аз просто съм контролер. И искате да качим едно видео в моя канал. Как играя на Fortnite. Има въпрос да снимам под контролер. Питай, пусни си анкета, така, публикация и питай кой искате.
Ах, то сме изяде, моля. Морце е много... Като ти е голям левел, е много добър. Тук мисля, че загубим. Добре. Фанахме, това е най-важното. То сме хилваме рецимци на тарата пета от пауъра. Стара пауъра е такъв. И мецимици. Нормално, как Дадах ти я. Браво, бе. Беше много хубаво. Добре, убих там един. Ние тук, човек. Тук ще ни вкарат. Ти къде си? Да. Нямаше. Малко се нагледахме. Скочих му на главата. Спидъпни го. Мале, то дойде молица. Рамиле, бе. Някой да му скочи на това. Чай. Дай да. Да е срото. Не опитах се да е сритам, но не стана. Оцелих го на две. Пас тук. Чай само. Пас тук. Нямам живот. Хилват на нас. Браво, бе. Още една победа, въпреки че аз не очаквах, че ще победим. Окей. Ако ти кажа в момента на колко точки съм по Silver 2? Колко? Да, 996. А пък то трябва да е... Аз съм на 1930. В този епизод, първият, който се опитахме да снимаме, но се провали. Аз станах Silver 1. А на Алекс, той също стана Silver 1. Затова отидете да го гледате. Like и subscribe, King. И след това ще изиграем 2 дута. Нали? Да. И това ще е за епизода малко по-дълъг ли ще стане? Не, малко по-кратичък, 10 минути дългър, както го гледам. Така. Тук ще е нанито, ще е ужасен. Белтото. О, не. Име изи ли има, бе? Аз не знам мелоди, брат. Мисля, като гледах бро, толкова човек много ми хареса. Да, бро, особено скина на Спайка, да не сте гледали. Алекс, искаш ли да правим реакция? Бро, толкова. Ако не знам дали има авторски права. Дидо правише реакция. Не взеха нищо, моля, то смех ми взе. Аз ги ударих двама. Трябва да го довършиш. Добре, време. И биди как са. Когато да върна тая карта, не знам какво мисля. 10 000 купи и играйте редовно Brawl Stars. Може да влезете в нашия клан. Малко ще ви го покажа. Ще се пусна Hypercharger, обаче не. Не стана. Явно. Браво. Още една победа и сега 2 долута или 3. Ако успеем да ги направим и ще спираме. Колко стана часа? 8:04, както може да видите. И Silver 2. И аз съм Silver 2. 250 блин. Ако се чуете, който е Дидоди. Не е истинския. Той се замахна. Един приятел. Приятел баш. Но. Ето ни го клана. Клуба. Пълен е, но ще освободи място. Няма да притеснявате. Ето. Аз съм вице-президент. Шефчето. Така, добре, Алекс, пускаме думата. И... Още една игричка на друг брат. Една игричка. Аз не знам кой да взема по принцип. Ама скролчето. 11 win streak имам.
Между другото, да знаеш, че тук в момента ще са почти всички гол 2. Да, знам, че Аз почти всички готви. това не съм. Аз за това не мисля. И ми Не, всъщност има и двама играча, които са стигнали. Трима с мен, които са стигнали над. Играш. Мене ме нагъна. Кът банчо. Бягай. Искам поне второ място, не искам да се губя го инстрика, моля се. Явно една игра ще направим, защото епизода вече става 11 минути. Да, човек, той аз трябва да... Принципно не трябваше. Добре. Това просто съм си казал, значи видео. Хора, мислим колко ми е дълго видеото. Нека към 20 минути, може повече даже. А по принцип са по 7 минутни видеица. Да, даже понякога 5 минути, брат, смятам. По-добре да са по-дълги, защото да има кой да ги гледа, ама. Да, ама като видя това видеото, не брат. Защото е толкова голямо. 11 минути, брат, да. Моето става вече 12, така сега ще тече. Да, по-добре тая игра, не искам. Аре, добре. Един я купих. Аз умрях, как сме 5 отбора, не можа да разбера. Айде. Чакай. Какво такова? И така, повтарям. Аз загубих 9 купи! Ай сега 9 купи ще си ги хвърлиш пак. Добре, давай да цъкаме последно. Последно ли? Не бе, дълго. Направи си аутрото. Ще го направя. И така, хора, благодаря ви, че гледахте този епизод. Линк в канала на Алексир от БГ. Долу в описанието. Вижте го, абонирайте се, лайквайте. За мен също може на лайкче да оставите, поне ако не искате сабскрайб. Обаче може да се абонирате, не знам. Както решите. И това беше от мен. Надявам се да ви хареса. Опишете каквото си искате в коментарите без обиди. И айде, чао!